Здравейте, уважаеми зрители! Гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ, аз съм Стоян Иванов. А в студиото е журналистическата фурия Соня Култуклиева. Здравейте! Здравейте, господин Иванов! Добър вечер, драги зрители! Направо по темата да започваме. Сега тая сглобка пак нещо се опитват да я разглобят, да я щупят, да я разделят и не знам какво се получава. Аз... Обяснете ми, моля ви, наистина вие, защото вие играете ролята и на парламентарен журналист и репортер, редовно сте в парламента, срещате се с тези хора. Сега аз доколкото схванах, може би съм сбъркал, ама ППДБ, Продължаваме промяната демократична България, искат да са на три морета. Така ли ги определите? Да, защото да слушах академик... Ако може и на космоса да стъпят. Слушах академик Денков, който бил искал за ППДБ външен излаз. Нали, външен излаз се казва, нали, когато някоя държава няма излаз към открито море, няма пристанище и така. Не може да търгува, да се представя през света и изведнъж вика, искам Солунската митница. Точно така. И сега те са се подписали, че сега при ротацията на Мария Габриел, на брюкселската снаха, ще си остане външен министър, но става и премьер, докато Денков става първи вице-премьер и министър на образованието. Сега обаче се отмятат. И аргументацията е много интересна. Как я разбрахте вие? Аз ще пусна зрителите първо да я чуят, да видим те как ще я разберат, после ще ви помоля вие да ми обясните. Хай. Като по-печена, по-пекана, както се казва в парламентарните работи, особено напоследък. Видео, колеги. Значението е свързано с това, кой и как ще обясни в чужбина какво се случва в България. Хората, които имат най-силна позицията, които имат най-силна дума, когато става дума за външна политика, това са премиерът и външния министър. И това, което колегите от парламентарната група казват с основание, че когато двете позиции се заемат от едно и също лице, това означава, че обясненията какво се случва в България, освен външната политика, ще бъдат представени от един единствен човек. Това, което казвате, добре е да има паритети в това отношение, за да може да се чуе по-пълно какви са особеностите на развитието в България. Лидера на ГЕРБ обаче каза, че е готов Мария Габриел да не е човекът външен министър, но пак да е човек на ГЕРБ. И, значи дискусията ще продължи. Вие склонен ли сте да след ротацията да бъдете вице-премьер и министър на образованието или искате, връщам ви към първия ми въпрос, да заемете поста външен министър? Аз не искам поста на външен министър като такъв. Това, което искам е гласът на Продължаваме промяната, Демократична България да бъде достатъчно силен, така че да се чува в чужбина. Тук трябваше да има фанфари. И да ви имам акъла, дето ви идва след дъжка чулка, като сте подписвали споразумението академик Денков, бивш министър на образованието. Преподавател. Нали? Даже сапуни е правил човека. И изведнъж сега се отмятат от нещо, под което са положили собствените си подписи. Но, вижте, колега Иванов, вижте, драги зрители, през външно министерство Николай Денков иска да се чуе навън гласа на Продължаваме промяната Демократична България. Аз искам да се чува вашия глас, например, и моя глас. ВМРО могат да поискат и те, НФСБ, Възраждане, за когото се сетит, а пък БСП най-вече, те са били в управлението. Чакайте и са имали малко и външни министри. Чакайте сега малко, поправете ме, ако греша, ма, нали, идеята е външно-политически България да говори с един глас. И да, то винаги има опозиция, но външният министър, когато говори, той не говори от името на партията, от която е излъчен, а говори от името на българското правителство и поне на управляващото мнозинство, в много случаи и един на българска позиция защитава. Господин Иванов, тоест, на държавата. На държавата ли? Външният министър отива и се представя като министър на външните работи на Република България. А не на ППДБ. Ей, какви времена екзотични, еротични, невероятни преживяваме. След като тази власт започна да управлява на парапета, всичко е вече на парапета, да не кажа, че са на черешата. Разбира се, че аргументите на Николай Денков са безумни и безсмислени, но
Знаете ли, днеска, слушайки Кирил Петков, бях му леко в гръб. Защо? Защото са го опасали около него народна представителка, народен представител. Бутат ме да не стигна. Но, гледайки го отзад, видях как му трепери гърба на скъпия ми съсед от улица Шишман. Защото той разбра най-сетне как са го изпързаляли на динена кора, че всичко това, което той си представя, че иска, че му се полага, няма да му се даде, а и не трябва. Някак много бързо забрави, че всъщност това правителство беше създадено с неговия мандат, обаче по волята на Бойко Борисов. И си помисли, гледайте, като на селско тържище, вадят бикове, коне, овце, показват ги на стопаните, после ги прибират. И когато стопанина се прибере вкъщи, вика, ма аз не съм платил за тая овца, тя шута и рогата. Същата история се получава сега и с милия Кирил Петков, който не си даде сметка, че големите момчета го пуснаха по пистата и във всеки един момент могат да го изхвърлят от нея. Но за държавата, искам да кажа, какво се случва? Протести, земеделците недоволни, клокочи в здравеопазването, енергетиците всеки момент отново ще излязат на стачка. Те се занимават с какво? С разпределяне на постове. Освен това ни заблуждават, защото дори не е това, което казват. Много внимателно слушах днеска Кирил Петков, докато грачаха срещу него репортерите и той горкия беше ухахавен, но някак си подсъзнателно каза няколко пъти едно име. Знаете ли чие? Калин Стоянов. Всъщност, битката не е за външно министерство. Битката е Калин Стоянов срещу Мария Габриел. Ако Мария Габриел остане външен министър, както иска ГЕРБ, то тогава Калин Стоянов трябва да напусне поста на вътрешен министър. Това Кирил Петков много го урежда, понеже колега Иванов, ние тук много пъти сме разсъждавали върху тази първична някаква много обладаващо го страст Кирил Петков да управлява службите. Вероятно, като малък си е играл по шишман на войници и партизани или каквото там, но останал с чувството, че службите командват всичко, службите могат да принудят всеки да направи всичко, службите могат да заметат всичко. Знаете, драги зрители, че Лена Бориславова, казваме на първо място, защото обичам този израз, Кирил Петков беше премиер, а Лена Бориславова му беше началник. Та тя и той, първото нещо, което поискаха, когато се почувствах силни, беше оставката на началника на НСО, генерал Тонев. Защо? Защото отишли на Боровец, искали да се пускат с сноубордове през нощта. Бодигардовете казали, началника ни предупреди, че това е опасно за вашата сигурност, няма да ходите. Така, едва ли е само тази причината? После им стана трън в очите Пламен Тончев, председателя на ДАНС. Пратиха му там един сръчко, ония ден го видях в съдебна палата, такъв на кокошинен, дошъл с един страшен джип, с едни сателитни чини, страхотия. Казва се Петър Петров и е заместник-председател на ДАНС. Тласкат го напред да застане начело. И Калин Стоянов им пречи. Били го приели днес, как казва Кирил Петков, като експерт. Обаче после разбрали, че е човек на ГЕР. Глупости на търкалета. Калин Стоянов си е човек на Делян Пеевски. И понеже Кирил Петков не му стиска да излезе челен удар срещу корпулентния, се блъска с Бойко Борисов, тъй като той е някак си по-жалостив, по-милостив. Прости им, че го арестуваха и пак направи не коалиция с тях. Та искам да кажа, драги зрители, никога не се доверявайте на тези първи думи, които те ви казват. Слушайте и нататък, когато се изнервят, когато започнат да казват и това, което крият от всички други, освен от възглавницата си. Та значи, става дума за битката между Мария Габриел
и Калин Стоянов. Тоест, ако искате Мария Габриел да остане външен министър, тогава разкарайте Калин Стоянов от вътрешен министър. Сега, обаче, междувременно, и то го имаше във въпроса на някои от колегите, които задаваха въпроса, по-друга се просто не се ориентира кой е. Междувременно Борисов каза, добре да е, след като, понеже единият аргумент на Денков, а и на Кирил Петков беше, ама той външният министър има толкова много работа. А чакайте, премиерът... вие ще ми припомните ония ден какво каза Бойко Борисов, че може да има друг кандидат за външен министър, но днеска вече не каза това. Да, Бойко Борисов категорично предложи тогава. Добре, ако толкова голям проблем, вие смятате, че за един човек ще е трудно да съвместява позицията на премиера с огромни задължения и на външен министър с огромни задължения. Добре, тя няма да е външен. Ще е само премиер, но ще предложим човек от ГЕРБ. Да, те имат кой. Готов. Например, така, Даниел Митов. Примерно, беше, да. И аз се сетих за него, но няма значение. Въпросът е, че така. Подскочиха пак и това, да, тези думи на Денко са след реакцията на Борисов. И сега, тук въпросът е следния обаче. Може ли една такава драматична сценка, тя по-скоро трагикомична, отколкото драматична. Многострадалната Геновева, самодейност. Да, да доведе до разпадане на сглобката и хубаво, аз разбирам, че те може би се опитват да изтъргуват други постове, включително може би сте права за Калин Стоянов. Той ме трън в очите и в петата много отдавна. На английски американците бяха казали трън на друго място. Една думичка, която започва с и завършва на С. Така, но разбирам. Но все пак това може да доведе в крайна сметка до пропадане на... Не, няма да доведе. Просто Кирил Петков и Асен Василев наистина са докарани до истерия. Няма а Борисов няма ли да отстъпи пак? Работа. Нека да кажа само защо са се закучили като магаре на мост. Защото Външно министерство за продължаване на промяната е единствената възможност те да си създават личен имидж, лични връзки. Говорили сме, драги зрители, в това студио. Те са брокери, те са дилъри на влияние, което се превръща в банкови сметки, пълни както София с бокуци в момента. Защо? На тях им трябва да вървят с визитните си картички по света и да си създават бизнес връзки. Наистина, така ги привлича външно министерство. Освен това, простете, днеска в типичния мой стил тръгнах да гоня Кирил Петков, след като си отдъхна, че е успял да си изрецитира рецитацията, която Найо Тицин му е написал. И казах, ма как външен министър Николай Денков. Те не го искат в щатите. Той трябваше да си канцелира официалната визита в Вашингтон. Те не го желаят. Наритаха го. Показаха дори срещу колко пари, господин Иванов, да припомня на зрителите, колко пари. Платили са на някаква лобистка фирма, това не е сериозно. 100 000 долара. И пак нищо. Освен това, драги зрители, да ви кажа, онзи ден бях ама се среща с Рюте. Рюте, който фактически в момента си доискарва мандата, понеже още не са настъпили промените след изборите. Рюте се срещал и разговарял, моля ви се за Шенген. Ма Рюте, след като изгуби изборите, си гласува за Шенген. Нидерландският премиер казва, вие в моите представи сте пълноправни членове на Шенген. И знаете ли какво се сети? Когато президентът Раде все още се явяваш като импресарио на Кирил Петков и Асен Василев, каза, сега той може да е подписал декларация с навянно съдържание, но носи България в сърцето си. Ага. А стига с тази... И нарито в сърцето ми е в Шенген. Даскалска поезия. Точно по същия начин. Но да довършим много... Тези хора не си ли въобразяват всъщност, че освен бизнес контакти и всичко останало, което вие говорите, съгласен съм с тезата, но от друга страна има достатъчно много други министри, и то точно в областите на бизнеса, които ги интересуват. Икономика, енергетика и така нататък. Ако имате търпение не само, се, не да ви разкажа... Не ви ли се струва, че тези хора си въобразяват, че като могат така да ходят, нали, имат свой представител на срещи с Европата, началниците, понеже от Америка сте права нещо, им казаха, бе, по-конкретно е, по-болезнено е. Тръгнах да казвам, че онзи ден бях единствения журналист, предавах директно по ПИК телевизия, доколкото разбрах, вие сте ме гледали, от
заседанието, то беше закрито, можех само отвън да говоря с адвокатите и с една симпатична съдийка, Елена Радева. Започна делото на американския гражданин Себастиан Брет Шнайдер срещу Асен Василев, или по-точно за фирмата, от която той влиза и излиза, която беше собственик на част от къщата на Чаталджа, там пък друг страшен конфликт на интереси и скандал. Та започна делото, защото от една страна Асен Василев иска да ликвидира фирмата си. Е, това е с Денко външен министър. Секунда. Да ликвидира фирмата си, за да замете следите. От друга страна обаче американица си иска 5 милиона. Сега представете си как академик Денков, който, аз се чудя, симпатичен, възпитан човек, честни сини очи, учен от международна известност, как им замита следите, как им премита като чистачка, просто както иде. То отива той в Америка и започва да обяснява на тези симпатични наши ментори, че Асен Василев е добър човек, отличен финансист. Най-добрият в класа. Ама как може изобщо да го съдят в Вашингтон, да го съдят в Лондон, да казва бившия му съдружник, който от една демократична скандинавска страна, Мортен Лунд, че той е изключително умен, обаче измамник. И ходи и развява знамената, как Кирил Петков и Асен Василев са спасителите на България. Аз иронизирам, обаче е точно така. Има Боже, големи проблеми. Освен това, Соня, те сериозно ли се мислят, че някой ще им се хване въобще, че в Штатите, пак даже и в Европа на съответното високо ниво, ще им се хванат на глупавите сценки? Ще обяснява Денков, че Асен Василев беше добър ученик, най-добрият в класа и седеше на първия чин в ляво. Аре, моля ви се, хората не пасат трева. Аре, моля ви се, за Америка ние сме какво? Кабърче на картата на света. Отива някой, почва да им се обяснява, да им разправя, дреми им на половера на тях, пият по едно уиски, па, айде, бай-бай и... Не си мислете, че в Америка много се задълбочават. И те са холивудски чада или изчадия, как да кажа. Добре. И за тях България трябва да е просто спокойна и да изпълнява разпорежданията. Друго не ги вълнува. Ясно. Сега ми отговорете на въпроса, който ви зададох преди 7-8 минути. Припомнете ми. Ще я припомня. Защото вие започнахте, но се отклонихме. Сега идват евроизбори, те трябва да бъдат, да, юни ще бъдат, но съвсем скоро. И сега 9 юни. Евроизбори, така да е. Евроизбори или избори 2-1. Защото ако те продължават да се енатят, а пък Борисов този път не клекне, нещата отиват натам. Какво да очакваме? Евроизбори само или избори 2-1? В декларацията на Бойко Борисов за избори 2-1, мисля, че просто ги плаши. Всъщност, ако приемам, вече сме приели, че Делян Пеевски и Бойко Борисов управляват тази държава, те решават проблемите, те насочват действията на властта, то тогава нямат никакъв интерес по време на ротацията, т.е. на правителството на ГЕРБ СДС, да се направят и нови парламентарни избори. Но това не означава, че в края на есента няма да го сторят. И знаете ли какво би ги довело до там? Единствено, ако успеят най-сетне да откъснат Христо Иванов и Атанас Атанасов от прегръдките на Кирил Петков, Асен Василев и Лена. Тоест Борисов се намери друг партньор. Той да се надява, че Демократична България ще се откъсне. Между другото, там има страшно недоволство. Вчера пихме чай с един от учредителите на Да България и той каза, ама писна ми вече от тези инфантилни номера на Кирил Петков и Асен Василев. Особено каза след вашето видео, как Кирил Петков се среща с лобиста Спас Русев и как се меси в работата на Комисията за защита на конкуренцията. Не можем да търпим тези негативи, каза ми той. Така че, ако успеят Делян Пеевски и
Бойко Борисов да откъснат Христо Иванов и Демократична България от този съюз с ПП-тата, ПП-тата ще паднат невъобразимо, може би до 5-6%, така че може да има нови парламентарни избори и да се префасонира вече публичното пространство. Виждате, че и Възраждане закъса. А сега по телевизора, госпожо Култуклиева, ще паднат актуалните кратки новини. Веднага след това продължаваме. Вие вече загаднахте за какво ще си говорим. За това как фарсът в Софийския общински съвет се пренесе в парламента. Нинова бясна, Костадинов гони депутати и надявам се да не останат няколко минути накрая и за един хубав въпрос. Участвал ли е Румен Радев в катастрофа с загинал човек? Но това след малко.